Да. Ей, Нивна, Утопия, отиваме, къде отиде, Мишо? На връх Попа. На връх Попа отиваме. Тук като цяло пише в заглавието, не знам за какво всеки път ще се обяснявам. Нали, Мишо? Не се виждам. Не се виждаш? Не се виждаш? Виждам се. Хубаво, надам се. Много леко. Не. Нивна, пристигнахме на някакво място. И тръгваме към върха. Имаме си карта на забележителностите. Имаме го обаче от Хримана все по-надалече. Кръстова гора също някъде трябваше да има, но не я виждам аз. И тук ние сме на хижа Марциганица. И горе е пишело, че трябва да сме по жълтата маркировка за връх Попа. Ама тук не ми изглежда последно, така че не знам сега какво ще правим. Ще правим голям сказал. Стигнахме до някъде и вижте какво се разкрива пред нас. Родопите. В крайна сметка се върнахме до там, къде бехме. Горе до една минута и пъти до там и обратно. Защото се оказа, че е задънена улица, багата преключи, още не тръгнали. И така, багата е по-добре. Пуши си човека, както всеки път. Цигарата. Въртим си с дърветата и така. Него Мишо върза си обувки там. Вика, че мирише го нещо, ама не знам защо. Мишо! Мирише ли? Ето ни тука, на едно място. Сме застанали. Не изглежда хубаво. Що? Там някои хора пускат слуха, че това е върха. Отсреща това, това е точно това, къде си мисля, да за него става въпрос. И малко съмнително как ще стига там и как ще слиза. Сега ще видим. Някои хора се разколебаха тук. Направо съм готов си ходя към басейна. Стигаме до някакво място, той го багате пак на откриването на видеото. Прецакахме се. И като цяло това е върха отсреща. Ние се намираме на подигнато място и трябва да слезнем от някъде. И след това да фанем за върха. Ти какво ще кажеш? Аз съм до тук. Ето го Мишо. Малко е травмиран човека. Багата я нищо няма на тях. Върнахме се малко назад от там последно, къде снимахме. Намерихме пътечка и се качихме. Стръмничко, ама за 10 минути си горе. Ей го вна Мишо. Мъчи се. Тързан. Гледай къв примат е. Мъчи се да слиза. Да, тегаво е слизането. Значи в момента се намираме в пещера Добростански бисер. Малко не очакваме на находка. Не очакваме да влезем тук. Отгоре слезнахме. И сега ще направим една биколка на Добростански бисер. Малка пещеричка. Приятна. Да видим тук какво има. Разни работи, добре. Изчезвам. Какво вика? Това отгоре е сталактит, отдолу е сталагмит, а това, което е слято, е сталактон. 1 сантиметър расте на 1000 години. Смятай пещерата на колко хиляди години. Сметни. И сега, доколко разбрах, се намираме в комина, така го наричат. Както може да видите, нагоре има доста. Доста. На входа ни казаха, че има някакво скално образование, което прилича на купата на световната купа по футбол. Немек световното първенство купата, ама нещо единственото, което ни прилича на това е това отсреща. И там горе. Ама чак по толкова да прилича.
След това Си го като елха. Бъдете намери елха. Аз си намерих някакъв динозавър тук замръзнал. Ето и черупата на косонурката. Ето е елхата на бахата. И така. То така. Върнахме се на хижа Марциганица. Его Мишо къде не влезна в пещерата. на палачинки. Мирише на палачинки. На Михния. Ще влизам. Къде ще влизаш? Марциганица? На палачинки. И багата Яна. Говорят си за Югио. И такова. И слизаме си, тръгваме си и ще ходим на мексикански в Пловдив, Сомбрерото най-вероятно, да. Така влизаш. Ето коли Сомбреро. И палачинките? Да. На мен така ми мириш нещо место седно има. Не знам, ама хубаво мири. Приятно е, да. Ето ни в колата, тук сме. С Яна, багата и Мишо. На шапката му пише Д. Я покажи. Това най-мих ти имаш голямо Д ли? Това ще остане само за нами. Аз сега викам.